Здравейте, скъпи приятели! Аз съм вашият маг Зенгин, а това е моят олтар, там където работя, където извършвам част от ритуалите, защото много и повечето ритуали са в таинство. Те се извършват в таинство и през повечето време това е след един през нощта. Тогава работя най-вече и най-усилено, за да може да се чувствате добре, за да може да бъдете щастливи и успешни. А ето и част от талисманите, които наричам за вас специално. Всеки един от тях е египетски, с египетски символи, имам предвид. Могат да бъдат наречени както за късмет, за привличане на паричен поток, така могат да бъдат наречени за отключване на възможности, за защита и за привличане на любовен партньор. Тази статуя е малко по-особена. Тя служи за друг вид ритуал, който е много древен и не го прави за всеки. Така че ако желаете, скъпи приятели, обаждайте се на телефон 0882 007871 без допълнителни импулси. Можете да зададете своя въпрос на същия номер, като за целта ще попитам Боба и тези карти, които също помагат при търсене на даден отговор. Знаете, че при мен има и отговори свише, така че понякога се дават отговори отгоре, директно. Но Боба и картите са средство за допълнителна информация. Освен за основна, понякога и са допълнително средство. Ето. Така че, скъпи приятели, когато желаете, обадете се, няма никакъв проблем. Можете да си запишете и час за лично, както вие прецените. Аз съм вашият Зенгин и ви обичам. Бъдете живи и здрави, бъдете благословенни и нека Вселената и Всевиждащият разум бъдат с вас, с вашите семейства и ви донесат мир, разум, търпение, спокойствие и благополучие. Обичам ви.